И здравейте, приятели! Днес видео ще играм на... ще играм на няколко игри. Ето тази на Shadow Fight 2. Нямам въздух в тия баланки. Да, и за тези, които си пускат видеото за първ път, аз казвам Иван. Махам я. Ако искате да си изтеглите, влезнете в Google Play и напишете Shadow Fight 2 и да, аз съм никой знае много на любител на тази игра, но добре. Сенсей. Аз си Shadow. Така. Нещо. Секунди имам да убием. Yes, убих я. Значи като ме удари, умирам. Значи като ме удари, умирам. Това е много трудно. Ама я убих. Приятели, ако до това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и да оставите по камбанката. Да натиснете камбанката, да се абонирате за този канал и да, чао. Само да го